добре дошла, с радост всеки озари, блести зелената ела, звездата сребърна искри. По градове и по села вървиш и пръска светлини. Добре дошла, дрени с труд и мирни дни. Театрално студио към проекта Успех ще представят комедийното шоу Комиците с ръководител госпожа Румяна Василева. Петът вечере изследват комиците. Те не са кръци, но крадат моми. Те не купаят лузя, но пият люта ракия и руйно вино. Сега на сцената ще дойдат 4 комика. Маргарита Маликунова, Стоян Кутулов, Николай Ласков и Стоян Дунков. Ти да не загачи кащите! Сега сакам да ви питам, знаете ли шо ке правим сега? И аз не знам, ќе крадеме моми! Много сте гости. Сега, момчета, неодико ке вдигаме въстание, бре! И аз викам да крадеме моми! Да крадеме моми, а да се платиме! Кой стига в понеделник от въстание? Нема да сме изтрезнени след уикендът и тая людна вечер, дето я пие и 3 генени люле. Ке дигне въстанието вторнику! И аз викам да крадеме моми и от вторник! Вторник път се пада после. После ке сме гладни като ръки осреда. А аз вторник след се накупаеш. А аз се викам по четвърта път да одим да купуваме. Без топ, Соша ке пушкаме са голи ръце, а без топ не почваме. Чарла! Ке дигаме въстание от петъко! Петъко съм възпресвичувам. Лоти, ке се преснем и целът преди обедът ке ни заедно от уста сте ви нишат на панси стати. Траскаме въстанието, петъко след обедо. Ходи, видули, че съм. Ходи в обедът след обед. Това въстание не ходи послани, защото друг пиши го попаднало. Траскаме въстанието, петъко и го записуваме у събота. Събота ке варим лютърча. Колко е пир си мъс? А у неделя търки си ушил като некой търдал. Крадеме моми, то малко работа ли? Стига де, ти пак олен мера, кой записуваш. Марга. Нема кога да вдигне въстанието, нека биде до година. Войводо! Ти си нашия войвода! У нас е войводата! Само гледай да не лапам. По-манечка, по-лесно да я пренесуваме! Дружина, вяра, с